Святий безсмертний, помилуй нас. Благодаря ви, честит празник и дай Боже следващите 100 години пак да се съберем и да отпразнуваме 200 години на Елхово. Днес честваме празника на любимия ни град, 100 години от 26 март 1925 година. Нека този празник бъде символ на обединение, вдъхновение и надежда. Бъдете здрави, благословени и щастливи! Честит празник и да пребъде Елхово! Една впечатляваща годишнина, която носи самочувствие, гордост и много настроение за този голям празник. Добър вечер! Добър вечер, скъпи приятели от Елхово. Нямате си представа каква чест и какво вълнение е за нас да бъдем тук за първи път във вашия прекрасен град. Времето лети, за по-далеко ние го следи, от полека чували голи, като пирати пеем и чакаме зора. Времето лети, за по-далеко ние го следи, от полека огъня гори, луната мига и за сега това ми стига.